И здравейте, приятели! Днес ще играем Brawl Stars. Сега отваряме Brawl Stars. Както знаете, вече върнаха и боксчетата. Поне част от тях върнаха. И ето влизаме в Brawl Stars. Вземаме си награди. Сега ще играем на това. Ще играем на Bounty с Piper. Всички ще играем с Dynamite. Ох, Мари! Damn. И ме убиха. В червените е звездата, което не е добре. Но... така... в мен е вече звездата. Не трябва да умирам. И ме убиха. Хора, ако ги убием, получаваме звездата и почваме да ги водим. Прече, кажете, дали искате още такива поредици на Brawl Stars. Не знам дали ми харесва, защото ако не ви харесва, че сменим играта. На Roblox може на... каквото искате. Трябва да умирам. Биха ни. Но пък нищо, сега ще играем на соло. Така, приятен е с Piper, ще играем. Ако искате да направим голям клуб, пишете в коментар, оставете в коментар юзернейма си в Brawl Stars, аз ще оставя моя. Но да му останем приятели, нали, да направя клуб. Убихме Анджело. Кажете скина, кефи ли ви на Пайпер? Не знам лично за вас, ама на мен ме кефи много скина на Пайпер. Не, Док ще ме убие. Внимавам. Така е. Не! И умираш. И така, приятели, продължаваме. След тук имаме нещо. 100 кредита. Така. Ако искате, му направим на един стрим да играем с вас. Friendly Battle, както искате. Сега ще играем на това.
Да, яко. Не винаги е слаба. Зависи от маповете. И ето, се бият. Те в момента сме горе. Сега па намериха да ми звънят. Какви са прости хората. От едното место, като го блокнеш, почва от другото. Та пак е долен. Да, та пак си е. Така е. Малко ще го блокна и от Snapchat и ще се спре. Мен нито не ми е на максимален пауър и нито ми е ниска. Трябва да и купа. В смисъл, нито ми е на 7 пауър левел, но трябва да и купа гаджет. Ще ви покажа. На мен всички бройлери са минимални. Минималното ми е... Имам само Нани ми на 5 пауър левел, защото днеска я взех. Така че да. Така, приятели. О, не. И губим. Сега ще играем на това. Drumroll. Сега първо играем тук. Майче сега първо ще играем с Colt. С Брок. Първо сме с Брок. Каква сме с Нита, Леон, Джеси, Пайпър, Тара и Бул. Както виждате горе. Горе може да видите. Брок, умирай. Хора беше останал на Сансей 2. О, не. Има хора вече с Леон, който не ми харесва. Не, бягай от така. Така и като аутоинваш. Хора трябва да се предава аутоинвам. Ще е по-добре. Сега ако убия Пайпър, аз съм трамвай. Ужас. Убиха. Ужас. Хора, много съм зле. Почваме нова игра. С Брок съм слаб. Да, всички ме приклещиха и аз умрях. Както си го и знаех.
Айде. Трябва ми да убия. Трябва ми килове, трябват ми килове. Трябват ми килове. Не Леончо да е си. Не! Умрях. О, не, той стана Леон. Аз скоро ще умра. По-скоро ще загубя и тази игра. Станах Нита. И така как стана. Ще ме уби стана Нита. Ужас, Пайпер ще ме тушотне. Станах! Пайпер съм, Приятели, тук има шанс да победим. Когато спрях да аутоивам, почнах да печеля пътя. Поне съм пети ранг. Пето място. 7. Епик. 1000 коинс. Още един стар дроп. 100 кредита. Да, знам, събирам се Лили от доста време, но пък аз не играя толкова в Brawl Stars. Сега ще дигнем Нани. Дигаме Нани. Нямаме пари за гаджет. Но пък Нани вече е... Нани е... 7 пауър левел. Всички герои са ми 7 пауър левел. И 8, 9 и 10. Ето го Леон, 9 пауър левел. Ще ли ми е 8 пауър левел? Даем този скин. Това ми е макснато. Този клуб, в който съм аз, на един ютубър, който не се грижи изобщо за клуба си. Така че може да се махнете от този клуб, защото никой не се грижи за този клуб. Мога да го рекламират в Монката Гейминг, но самият човек е много алчен. Той е един мой познат, но е много алчен. Така че той не го заслужава това нещо. Знаете. Yes, Тъп гаден Леон.
Убиха ме с Леон. Стана ли Джеси или Пайпър, става хубаво. Не, Джесито ме. Джесито кемпи. Гадно. Доста на Джеси. Тайгър мога да я загубя. Джесито. Не, Пайпър ме трудна. Ще разкажа играта. Тук имам по-голям шанс да оцелея. Защото... вече съм Пайпър. След като стана Пайпър, защото мога да ги тушотвам. Тъмън да се спална и се... О, не. Не, ще играем на Соло с... Кой? Нани. Айде ще играем малко с Нани. Поред вас пишете вие с кой броулер сте най-силни. Нани е готин. Но аз съм най-силен с Леон до някъде. Айде, умряха. Ще вземем боксчетата. В принцип боксовете са важни, защото дават хелт. И този се е чел. Приятели, оценете ме от 1 до 10 с Нани. От 0 до 10 с Нани. Пишете в коментарите колко ми давате с Нани. Ха-ха. Те убихте.
Айде, yeah. Мисля епизодите да ги правя по половин час. Или пишете по колко коментарите, по колко минути искате да са епизодите. Може да правя по 2 часа, 3 часа. Колкото искате. Или пак може по колкото игри искате. На каквото искате да играем, на това ще играем. Хора с приятели мисля, че с Нани съм много силен. Очаквах да съм по-слаб с Нани. Шерето шотнах. Или пък ако искате да правим килове повече. Хора, вижте на 13. Айде. Една игра се пада около 2-3 минути. Зависи. Дали ще е бърза или бавна. Максимум до 5 минути може да стигнат игрите. Така че да. Да го е ято бик. Сега бите чао. Не, идбиче ме. И идбит ме обиди, приятеля. Хиляда кредита! Това е яко. Дигаме от най-долу към най-горе. Така съм свикнал и така е. И затова всичките им бройлери са на много високо ниво. Само трябва да им дигне и ранковете и всичко е точно. Не, първо. Първо ще ме бие. О, не. И убихме първо. Без нас да ни обиде. Еде мечки, ела да умреш. Тук наблизко имаме Нита, която сега умира. На колко малко останах. Сега след мене ме гонят. Come on, man. Първо плюс 15 купи взимам. Така че това е доста.
Не, нападат ме от всякъде, дами и господа. Трябва да бягаме. Трябва да бягаме и ми лагна. И за малко да ме убият. Не. Ами, приятели, мисля, ето ми юзернейма тук. QR кода, който иска, може да си го сканира. Ето. Така, Player ID, ето ми го е Player ID-то. Еми, приятели, мисля този епизод да спрем до тук. 26 минути е епизода. И ако искате, пишете, ще продължим поредицата утре. Пишете кога искате да има, кога през седмицата искате да има епизоди, от колко часа. Това беше от мен, мистер Ангелов. Не забравяйте да се абонирате за канала, камбанката, когато кача нови видеа да ви излизат и да лайкнете клипа. Чао, чао!